А в началото дежурните новинари събраха най-важното от изминалата нощ в няколко минути. Евросъюзът, Великобритания и Франция осъдиха решението на Русия да експулсира трима европейски дипломати за участие в протестите в подкрепа на опозиционера Алексей Навални на 23 януари. Осъдителна реакция дойде и от засегнатите страни Германия, Швеция и Полша. Върховният представител по външната политика на Евросъюза Жозеп Борел осъди решението на Москва и отхвърли обвиненията, че тримата европейски дипломати са предприели действия несъвместими с техния статут. По-рано Борел разговаря с руския външен министър Сергей Лавров в Москва. Швеция определи обвиненията към нейн представител в участие в протестите за Навални като неоснователни и изтъкна, че си запазва правото на отговор. Полша и Германия извикаха руските посланици и призоваха Москва да преразгледа решението си пред алтернативата от ответни мерки. Новината завари канцлера Меркел по време на виртуална среща на Френско-германския съвет за отбрана и сигурност. Смятаме експулсирането за неоправдано. Това е още една стъпка в страни от върховенството на закона, видима в Русия. Берлин за сега продължава да подкрепя проекта Северен поток 2. Френският президент Макрон на свой ред осъди действията на Москва по случая Навални. От отряването му до ареста и изгонването на тримата европейски дипломати. Мисля, че не така се управлява политическо напрежение, дори и вътрешно. Солидарен съм с трите страни, чието дипломати бяха изгонени. Ще продължа да изпращам нашето ясно и силно послание до Русия по този въпрос. Междувременно съд в Москва отложи за 12 февруари ново дело срещу Навални. Този път за оклеветяване на 94-годишен ветеран от Втората световна война. Възможното наказание е глоба или принудителен труд. Навални не се признава за виновен. Процесът започна в петък с изслушване на свидетели. Поводът е коментари на опозиционния лидер във връзка с видео в подкрепа на конституционните промени от миналата година. В него е заснет и засегнатият ветеран. Навални нарече участниците в клипа предатели без съвест и корумпирани лакеи. Сърбия ще инвестира необходимото, за да започне производство на руската ваксина Спутник V до края на годината в страната, заяви президентът Александър Вучич. По думите му, договореното местно производство на ваксината ще бъде не само за вътрешна употреба, но и за износ в страните от региона. Гърция удължи с 3 часа вечерния час през двата почивни дни като мярка срещу разпространението на коронавируса. Забраната за излизане в събота и неделя вече е от 18 часа до 5 сутринта, докато в работни дни е от 20 часа. От днес до 15 февруари затварят гимназиите в Атина и Солун, но детски градини и други училища ще работят. Магазини, където отделни клиенти можеха да пазаруват физически в предварително определен час, сега ще търгуват само по интернет или по телефона. Хлебарници, бензиностанции няма да работят в неделя. Американските военновъздушни сили започват цялостен преглед на сигурността, след като неизвестен нашественик успя да проникне в базата Андриус, където се съхранява президентския самолет Air Force 1. Невъоръжен мъж се е качил в самолет C-40 от правителствения авиопарк. Нарушителят е задържан, за сега няма данни да е свързан с екстремистки групировки. Той е бил предаден на местните органи. При пробива няма пострадали. Нарушителят има 2 предишни провинения. База Андриус в Мериленд е разположена на 24 км от Белия дом, столицата Вашингтон, и често се използва от президента, вице-президента и други политически лидери. От тази база в петък държавният глава Джо Байден замина за почивните дни за щата Делауер. У нас новите случаи на коронавирус за последното денонощие са 910. Това прави 7,3% положителни проби от направените общо 12 463 теста. Най-много са новозаразените в София и Бургас, а най-малко в Разград и Силистра. 3070 души се лекуват в болници в момента, от тях 276 са в тежко състояние. За денонощие починалите са 30 души. За изминалите 24 часа в България са вакцинирани 2835 души, така общият им брой е 56860. От Националния оперативен щаб прогнозираха чувствителен ръст на заразени с COVID-19 в следващите 3 седмици. Здравните власти призоваха за увеличаване на физическата дистанция на поне 2 метра и половина. Инспекторите на РЗИ още днес и утре, в събота и неделя, започват проверки в търговските обекти. Спазват ли се противоепидемичните мерки? Големите търговски обекти и молове обявиха намаления и разпродажби от тази седмица, което предполага струпване на повече хора.
За последните 10 години до 2019 Северна България изгубила 1/5 от населението си, сочи изследване на Института за пазарна економика. Най-тежко е положението в област Видин, където всяка година се губят 16% от живеещите. Според анализа, липсата на добри пътища влияе негативно на икономическото развитие на региона. Ето една актуална снимка от област Видин. Според статистиката, населението на област Видин вече е по-малко от 83 000 души. Само в блока, в който живее Симеонка, повече от половината апартаменти са празни. Много хора имаше. Опусте. Ето все едно, че е неделя или събота. Няма хора, няма никого. Много от съседите, както и децата, и са в чужбина. Еми защото няма работа. Аз съм самичка. Хората се опитват по някакъв начин да намерят работа на друго място, напускат си домовете. Лошите пътища гонят инвеститорите. Направихме моста, пътя не е готов и затова тук всеки, който му се наложи да пътува до нашия град, тръгва така с нежелание. Регионът е занемарен от десетилетия, казват от Търговско-промишлената палата във Видин. Посочват и причините. Липсата на инвестиции нови, с липсата на инфраструктура, с липсата на учебно заведение, води до това обезлюдяване. Вече започна строежът на магистралният път към Видин. Остава по него да дойдат и хората, които вече заминаха. Но тук вече се връщаме обратно в параграф 22, липсата на хора. Ако допреди това липсата на инвестиции е отпратила хората, сега липсата на хора отпраща инвеститорите. Те идват и търсят хора, но хора почти няма. Говоря за специалисти. Хора като цяло сигурно могат да се намерят, но сериозните инвеститори, които трябват на Видин и на региона, високотехнологични компании, които имат и добавена стойност, те не търсят хора със средно образование, да не говоря за необразовани. Докладът на Института по пазарна икономика показва, че в България няма нито една област естествен прираст на население, а във Видин, Монтана и Враца няма и механичен такъв. И отново за проблем на пътя съобщават от АПИ. Пропадане, ново пропадане, е подкопало част от платното между пернишките села Рударци и Кладница. Движението в района е спряно. От пътната полиция вече са въвели обходен маршрут. Преминава се по общинския път Драгичево през вилното селище Делта Хил до Кладница. Около 9 км от пътя вече е в ремонт. Започва още обак през миналата година. Строителните дейности не са завършили заради зимата. Френската звезда Давид Гета излиза с ново музикално шоу от поредицата Обединени от дома, посветено на борбата с COVID-пандемията. Да чуем малко атмосфера от този концерт. Той е заснет на хеликоптерната площадка на прочутия хотел Бурдж Ал Араб Джумейра в Дубай. Концертът може да се гледа безплатно в YouTube канала на Гета. Още днес в събота целта е набирането на дарения за УНИЦЕФ в помощ на образованието на деца и младежи в Дубай. Прочутият диджей пожела да донесе радост и подкрепа в трудните времена със своето изкуство и увлече милиони хора по света с предишните си концерти в Майами, Нью-Йорк и Париж. Събраните средства са над 1 милиард и 600 милиона долара. Още новини ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето в събота и неделя, ще разберем сега от Ева Кикерезова.